Не кажете Невене, нали, българи сме, ще кажем Македония наша, ще кажем и Марс е наш. Тогава ще ви показвам карти, които не са български. И тук и до момента. Добре, Невене, за какво са го правили? Правили са го за своите братя. Македония. Така, мъквам дисклеймър. Това, което ще говоря днес за Македония, важи за Македония преди 100 години. Нали, не искам да влизам в някакви политически неща, които са релевантни към днешна дата. Говорим от чисто историографска гледна точка. Всеобща призната история, не говорим само за една-две държави, а за всеобща призната история. Това, което ще говоря за Македония особено, важи за преди 100 години. Сега не искам да се наемам да говоря за днес, идеята не е това. Но, започваме с карти. И за да не кажете Невене, нали, българи сме, ще кажем Македония наша, ще кажем и Марс е наш, тогава ще ви показвам карти, които не са български от нашите врагове, за да може да се убедите, че и нашите врагове мислили, че натам около река Вардар си говорят на български, или както казват там, прашат на български. Така, тази карта каква е? Това е картата, която е създадена в Цариград, Истанбул, Константинопол, столицата на Османската империя. Периода кога е? Не знам дали съм я запазил. 1870. България все още не е самостоятелна държава.